Уважаеми дами и господа, относно кой е кандидат прокурор за Европейския съюз за Ню Йорк или служител, обаче само така го казвам, да вметна от 1989 година, така и ще правите на Георги Кирков в Добрич, центъра Добрич на Луд и кой е Луд за таксата, спрямо Методи Кусвеч, център, широк център в Добрич, в район Лузен с район Стръбище, с извинение личните ви нужди в къща, когато продавате нещо, че съм бил боклука. Как е от 1989 година платените? Как е? Как е за една такса в Столична община? Вили малко ни от Абнове? А? В врата Стръбище, кой е боклука платените район Триадица? Не сте ли май ви боклука в Столична община? Вашите приятели, що лъхте район Лозенец, Лозенец за това нещо, бе? Не знаете кой съм? За 13 лева, за 17 лева. Отгоре надолу да не си плащате ремонт, да спредавате важности. Изобщо ме интересува, че това е столицата. Точка. Не ме интересува да лъжите вътрешно министерство, правосъдието, Мевере Бонста, Вемя Бонста и здравеопазването, да не казвам военните. Просто е смешници. Това е. Що не си плащате отгоре надолу, като има нещо? Равни вноски. Що равни вноски? Или отдолу нагоре по какъв начин? То проблема е да отгоре надолу. И отдолу нагоре ми. Аз плащам по-малко, бе. Така е в Добрич плащането. В София как е ми различно. Бачката е равно. Що го правихте ма целите 5 години? Международно в Ню Йорк го направих на смешници. Това е. Артисти, страхливци. Не мога да кажете нищо. Внимайте кой пипате обаче. Както и в Европейския съюз, международно в Лондон, Великобритания, Евразийския съюз, Русия. Колко безплатно в Африка и Южна Америка. Много внимайте, защото съм свидетел на вашите прости. Ваш дете си правите на интересите. Отвънка, тука. Имам право. 1 билион долара безплатно от 32 години. Бос Антоен Найденов от 32 години група разрешено. И преди ще да го направя това по друг начин. За разликата, той е безплатно обяснение. Това е. Експресите, импресиите. В Google Search. Всичко добро. Не съм някакъв свидетел да проса. Твоя прокурор падна, твоя генерал падна, твоя военен падна и бившите ти паднаха. Отличник от бившата държавна сигурност. А що съм много интелигентен, то стана 12. Каква лудница, бе, човек? Къде си въобразяваш тук? Има някакъв човек тук. Отзад, отпред, къде си въобразяваш тук? Означава кой буклука? Просто не мога си преглътате гордостта си от Ловешка област, София. София област, Добрич, Добричка област, пак за Варна, Варненска област доста неудобно. Това е. Всичко добро.